Едното е на дуета Летящите номади. Между другото, има ли някой представител? Елате да кажете една две думи. Ако предпочитате, може и след видеото, но просто да кажете една... Сега мога да кажа. Добре. Две думи, да. Не повече. Значи това е аудио-визуален проект, да. Който възникна в началото на така наречения локдаун, като ответна реакция, като някакъв контрапункт на това, което се случва. Решихме, че няма да седим затворени, защото ние сме музиканти и всъщност музицираме, свириме, записваме и така нататък. Но идеята беше да излеземе извън стаите, извън затворените пространства и да отидем в природата. Да направим студио в природата. Това беше идеята. И всъщност това е проект, който Национален фонд култура ни спонсорира да направим. Идеята е да се направят 4 аудиовизуални произведения, които да са на някаква тематика. Ние решихме, че това ще бъде пролет, лято, есен и зима. И съответно това, което ще видите, е зимата. Друго какво да кажа. Доста интересно се записва сред природата, защото е доста голямо предизвикателство и човек чувства, че това сливане, това е идея всъщност на проекта да се слее човек с природата. И всичко, което сме направили, правим ние. Тоест, нямаме продуценти, нямаме друг помощен персонал. Всичко ние си музицираме, аранжираме видеообработката. Жена ми също специалист по видеообработката. И това е още един. Да, това е второто участие в Джорни Фест. И да, ние сме наши. Да, ние тогава можахме да бъдем. Ами, благодаря за това представяне и приятно гледане.